И здравейте хора и добре дошли в едно ново видео. Днешното видео ще играем някаква игра, която пускам за абсолютно първи. Никога повече не съм я пускал тази игра. Але идвай, лава да ходим в пещерата. Има пещера. Здравейте хора. Днеска играеме. Кой ма бива? Ти знаеш кой съм аз, ти знаеш с кой си имаш работа, бе? You know I'm Jaro, bitch. Днеска играеме Майнкрафт. Аре, брат, читни малко торче, бе. Да, чете сам. Къде имаш торче, бе, чичия? Бе, ще да те използвам пред хората ли, бе? Сега се вършаме само да пусна Game от Creative. Да, хора, тук малко извън камера убихме два боса. Сега насам отиваш. Защо няма черно кожа тук, бе? Защото... О, какво е това, какво е това? Какво е това, хора? Омага, хора! Омага, беше... Омага! Имам някаква мана. Тук има гном, бе! Абе, що това? Ма той е тук има някакъв рандъм гном. Код 47, попречте. Гайс, ние тук що започнахме да играем играта, ние превъртяхме. Не! Какво правиш, бе? Тук е игра. Много ми е силен. Лека. Ти копай там да ми вземеш някакви работи. О, Майнкрафт трейлове. Тук има Майншафт. Това не е Майнкрафт, това е... Фортнайт, добре. Омага, брат, намерих бас якото място, тук има пиано. Ама шашки на слаб и умря от камък. Умрях от камък. Да бе, брат, наистина, брат. Тук пак някакъв гном ма гони, бат. Какъв е то малкият древен гном, бе? Абе, Циба! Циба! Чайте, че игра най-великолепната игра. С тия работи, бе! Най-великолепните великолепници на великолепниците. О, чашки, просто. Ти лутна ли си? Шошки не е най-слабият човек на играта за втори път. А ти лутнал ли си го ония златния чест там, да го имаш? Лутнал ли си го? Няма да игра с това. Лека, брат. О! Рачо, може ли ми споделиш за дилъра ти? Аз искам тази стока, където ми имаш. Ето го пак то гном. Ама ти чакаш ли ме? Не. Кой беше да чакаме? Сега хубаво ли да го над камъни или как? Да, само аз дето мога ги дojна, ти не можеш, защото си бавен. Какви си църковните песни не чувам? Златен чест! Омага, хора! Хора, аз понеже съм як и тук виждам Шушки, нас точно. играе тази игра по-малко от тебе вече. Гай, само да кажа, той има 25 часа на играта, аз имам... Не! Тук намерих... Не! Ако дойдеш и ме убиеш, майка ти умира от рак. Айде лека! Поне си спамах най-добре, бе. Ти ли, бе, знаеш кой съм аз, бе? Аз съм създател на създателите. Тук има някакъв прилеп Спайдермен, бе! Не! Лека шошки собак. Какво е това? Аре, ократна нещо. Да, сетих се. Аз да влия ли пак в тази пещера? Брат, по-добре е да не качваме на тези. Понеже аз съм най-добре на тази игра, понеже съм я създал. Ще направя торчо. Кой беше, бе? Създателя, you know? Какво правиш сега? Не! Пак! Еба ти бълъка, бе. Що толкова малка? Ти какво ще слагаш вътре? То верно, на тебе ти трябва... На тебе ти трябва цел имение. Няма да бъде тук къщата, що не ми каза? Ето, тук ще бъде къщата, виж. Ма поне направиш малко по-голяма, you know? Специално за теб, Кинг! Кинг! Заповядай, Кинг! Благодаря ти, Кинг. Вон. Поли сте налачим. Everyday глякаме. И да, хора, не забравяйте да гледате този клип без да се пусте нито една секунда, да го изгледате 5 пъти. И да ударите камбанки, канали
Нали? Канализации. Виж тя е! Брото не е играл достатъчно Майнкрафт. О, какво е това е? Канализации. Взимайте пример от Рачо, той не... Аз удрям деца. Как говорите ви във Варна? Майна! Аз съм Пловдив, майна. Сега само да кажа. Как говорят хората във Варна и казах аз съм от Пловдив. Защото си кадърен за това, you know. Ка! Призрак! Ама не са призрак, папи! Духът на Teach Monster. Аз не съм го чул от камената ера. Какво стана с това момче? Nine Tone Potion. Broken Maze? Рачо, не знаеш сега какво те чака. Да, брат, той лошо ще ми призове и хитове. По-лошо. Динамити! Този динамит ко направя? Strong Minecart. Strong Mine. Дори си от Пловдив, моля те се млъкни. Много знаеш. Тук има хубав чест, ама има лоши хора. Сан единственият начин да ги избегна е да си взема моят Broken Maze. Аз съм от Пловдив, Аре бе, как се кратко в тази умрява игра? Аз крафтах, брата, ти какво направи нищо? Аре, елате сега, елате ми. Кой ма стреля? Иван Цолов умря. Иван Молов. Как го видиш, ще ме бие в училище ли? Ами не знам, мисля, че той е булито. Да, той е булито. Внимай, бе. Какво си ти? Намерих. Аз. Помощ! Гони ме бухал! Някакви много яки. Бумеранг! Умерам. О, той е някакъв светещ, you Аз know. намерих мумията, пичове. Аз имам някакви бързи обувки. Ракът умира от рак. Много ли си забавен, Пилви. Що не снимаш, бе, да ти взема това, бе? Да ти го натискам на натикването. Бро Старс! Това не е добро. Я да вие как. И аз само виж къв съм бързла. Какъв съм бързла. Сега това ли ни е къщата, Рачо? Хора. Тя е малко като хуя на Шошкин, но голяма, като моето хуй. Си имам някакъв мъжко чест. Имам... Какво имам? Нищо. Рак. Бате, къде съм? О, кактус! Както се Extreme situation, solid PlayStation. Бате, аз имам килимчето на Аладин, мога да летя. Честито. От базата ли си? Да. Бати гея. Ела, виж аз какво взех. Виж златния час. Така, хора, това беше от Иван Цолов и Иван Цолов е гей. Надявам се това видео да ви хареса. Ако е така, не оставяйте лайк бутон и не се абонирайте за канала на Шошкин. Абонирайте се за моята и ще оставя линк, нали? Да. Така, благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да не ви е харесало. Шошкин ще го обработва 3 часа да му е тъпо. Да, направихме много прогрес, така че да. Секс. С гейове.